Здравейте! Представяме поредният артикул от продуктовата гама на испанския производител Рока. В случая това е стояща тоалетна чиния от серията Nexo. Артикулът е доста интересен, тъй като това не е моноблок, а е просто тоалетна чиния, на която е за подов монтаж. Този тип артикули вече са доста по-рядко срещани, затова обръщаме внимание на този детайл. Тя е с интересен, изчистен дизайн. Специфичното при нея е, че отстрани няма отвор, който е присъщ за конзолните тоалетни. Порцелана е цял, тъй като чинията е стояща на пода. Предимност на тази чиния е, че се произвежда от плътния масивен порцелан, присъщ за Рока. Освен това е с бялото гланцирано покритие. Отдолу под ръба на тоалетната чиния не е кухо, а има малки отвори по целия ръб на чинията, през които се отича водата, така че дори само с 3 литровия бутон на казанчето да се облее цялата чиния и да не се налага да се ползват 6 литра и да се ползва допълнително четка. Ще се опитаме да ви покажем как изглеждат и самите отвори, доколкото е възможно. Ето, ако забелязвате, по целия ръб на чинията има малки отвори. Освен това, под ръба е гланцирано с цел да не се задържа мръсотия и миризма. Забелязвам, че в горния десен ъгъл производител е поставил своето лого. Към чинията се предлагат и два варианта на капаци. Такъв с обикновено затваряне и вариант с плавно затварящ се механизъм. Ето, вижте как изглежда чинията отпред. Хубава, интересна като дизайн, изчистена, масивна, с белия гланц, обливането под ръба, гланца под ръба. Капаците, които се правят от Рока, се произвеждат специално за този модел, така че да пасват точно по ръба на чинията и да имат завършен дизайн. За повече информация и възможности за избор, посетете geraka.com.